Задачата ни е да изобразим решенията на неравенството y по-голямо от 5 на числовата ос и в координатната система. Нека първо разгледаме как стои въпроса при използване на числовата ос. Нека това е числовата ос за y. Тази точка нека да изобразява нулата. Тъй като в даденото неравенство участва числото 5 в дясната му страна, то ще трябва да нанесем 5 върху числовата ос. Да го нанесем тогава. Нека това е 1, това да е 2, после 3, 4, тук ще бъде 5. Може да продължим. 6, 7 и така нататък. Иска се да отбележим онези числа y, които са строго по-големи от 5, като самата цифра 5 не се включва в множеството на решенията. Сега трябва да посоча числата, които са по-големи от 5. Къде са те? Надясно от петицата. Оцветената част изобразява решенията на даденото неравенство y по-голямо от 5 на числовата ос. Нека да изпълним и второто изискване в условието. Да нанесем решенията в координатната система. Y е нашата ординатна ос, а хоризонталната ос на координатната система е абсцисната ос. Знаеш добре, че тя се бележи с х. Къде y е равно на 5? Ето тук. За да изобразим върху координатната система, че y равно на 5 не влиза в множеството на решения на неравенството, ще начертая ето тази пунктирана линия. Тази права разделя равнината на две полуравнини. В горната полуравнина за всички точки y е по-голямо от 5, независимо каква абсциса х имат. Затова тази заштрихована част изобразява в координатната система решенията на неравенството y по-голямо от 5. Ако неравенството беше не строго, т.е. y по-голямо или равно на 5, то тази линия трябваше да бъде плътна, за да покаже, че y равно на 5 също се включва към решенията на неравенството.